малко. Добър ден, ние сме от млад журналист и допълнена госпожа Тодор Карастоянова, помощник директор на нашето училище. Здравейте, госпожа Карастоянова. Ден, добре дошли. Пожелайте да промените в нашето училище? Много неща. Първо, най-голямата ми мечта в момента е да се санира оградата на училището, да се поправи оградата и да се оправят тревните площи, за да добием европейски вид. Защото истината е, че вътре, влизайки в училище, всички остават очаровани от обстановката. Но наблюдавайки сградата отвън, нещата не изглеждат добре. И мисля, че ако успеем да направим това, учениците ще идват с по-голямо желание на училище, да, работа за тях. И нещата ще вървят някакси с по-голямо удоволствие, по-леко, без проблеми. Мечти? Надявам се. Какво е за вас училището в събота? Същия въпрос ми зададоха, когато отбелязахме 100 годишната на училището. И аз тогава на пръв прочит, веднага импулсивно отговорих, че за мен това е съдба. 2 години след този юбилей мога да го повторя същото, защото аз съм започнала обучението си тук в това училище. До 8 клас съм учила тук. Значи основното си образование съм завършила. Завършвайки висшето си образование, дойдох да започнах работа тук. И вече доста години съм тук. Значи 3/4 от досегашния ми живот е преминал в това училище, така че не мога друго да кажа, освен че за мен е съдба. Бихте ли ни разказали забавна случка от вашата професионална практика? Всеки ден се случва по нещо което обаче имам една любима случка, която обичам да си я разказвам. Тогава бях класен ръководител. Вече ученика, за който става въпрос, е завършил много отдавна и висшето си образование и работи от няколко години в чужбина, но тогава беше 3-ти клас, Велик ден, знаете какво се случва. След Велик ден, като се съберем, всеки се носи оцветените яйчеца. Преди започване на часа, естествено, се извършва ритуала, защото иначе нямаме търпение, не може да се съсредоточим. Изпочупихме си яйчецата, видяхме си кой победител, кой не. Започнахме първия час, свършихме го в края на часа. Той идва при мен и казва: госпожо, искам да се чукаме с вас. Казвам: аз нямам вече яйца, вие ми ги щупихте. А той ми каза: имаш едно дупе. Значи забелязала, че е половината, нали, от едното яйце. Това е много така весела случка за мен и съм си я запомнила със съвсем добри чувства. Весели работи стават, както и други. Какъв е според вас недостатъка на днешното поколение? Недостатъка на днешното поколение? Недостатъка според мен на днешното поколение е, че може би малко повече е научено да му се огажда, да му се създават условия, по-лесно да преминава през нещата. И някакси това не може да ги научи на труд, на упоритост. Свикнали са всичко на готово. Малка част са тези, които семейното възпитание им е дало именно тези качества: упоритост, трудолюбие, воля. А ако те проявят малко повече самоинициативност и се дадат сметка, че всъщност тяхната съдба е в техните ръце и от тях зависи какво ще постигнат, мисля, че ще положат усилия и ще постигнат върхове. И ще се похвалим само с отлични ученици и хора, най-вече хора. Как започва денят в училище? Всеки ден различно.
всеки ден различно. Понякога още на входа ме посрещат учениците с ведро настроение. Тогава аз съм усмихната. Ако видя някой намръщен, нещо да го боли, да се свива, зависи и каква ще бъде първата новина. А ако е хубава, да не върви добре. Но ако му срещнат сутринта на входа с проблем, например с транспорта, нали, се сещате, че деня някак си не потръгва добре. Но в общи линии се опитваме всички да си създаваме добро настроение, добри взаимоотношения. Виждате и с вас по коридорите, като се срещнем. Се усмихваме. Така, от нас зависи. В повечето случаи. Какво е вашето пожелание към учителите и учениците? Първо да са здрави. След това им пожелавам всичко, което те искат да им се случи, да им се случи. И когато отправим това пожелание, казвам, внимавайте какво ще си помислите, какво ще си намислите. Значи, ако си намислите хубави неща да ви се случат, ще се случат хубави неща. Но в основни линии най-важното е да сме здрави. Оттам нататък всички неща вече могат да бъдат поправени и вкарани в рамките, в които смятаме добре. Така, да доживеем до 200 годишния юбилей на училището. В кръга на шегата, разбира се, но нека и след още 100 години да го има училище Христова. Ние ви благодарим за отделеното време и нашият екип ви пожелава всеки ден да е усмихнат и слънчев за вас. Благодаря ви. Беше ми особено приятно. И се надявам, че ще имаме други срещи. Само по хубави поводи.